Здравейте хора, днеска сме с Брани и Митко и ще ви покажем базата как се направихме. Тя е за тренировки за каратето. Не съм. Да. Най-тайната. Да. И сега ще ходим, нали помните в едно от видеята ми там отиваме на експедиция. Там вие показахме, помните колко беше празна, нямаше нищо. Сега преди малко, преди 1-2 часа, с Брани и Митко я оправихме. Оправихме много яко. И там донесохме някакво въже. Там направихме едни стълби. И ето, сега ще ви покажа. Сега обръщам камерата, за да ходим. Отиваме. Хора, сега малко ще метна камерата. Да, метнах я, за да мога да мина през ето това там. И сега отиваме там да ви я покажем. Тук направихме един кръст. Ама май го махнах, да, махнахме го. И добре дошли в нашата нова база. Тук сме го сложили това. Тук това ни е за ритане, за каратето. Тук сме подпирали някакви пръчки. Тук е това. Катерим се има. Да, там има въже. Тук е сложено. Тук го биеме това. А тук пише Много тръгни. Да. Там има наистина много тръгни. Да, наистина. И тук се упражняваме за каратето. Гледай как се работи с това. То сега е завързано, ама сега го обвързват. То може би още ще я пооправяме. Защото може да се качваме още по-нагоре над там. И да, тук сме направили кръст. Тук все пак е обладано. Не се вам. И да. Сега ще видя колко време е. 3 минути, максимум 4 би трябвало да бъде този клип. И да, сега нали, тук да ви покажем. Сега след малко ще тръгваме. Брани ще катери. И сега след малко ще слизаме надолу. Не бе, не дай. Да. Не бе, не дай, че да не го махна. Моля за първо. Да скача. Да седна на това. Не, на това не се сяда. То мога да се седне, ама трябва да се апгрейдне. Да. Ама сега не се предпочита да се сяда на това. Да, не препоръчвам. Да, не препоръчвам. Не препоръчваме на това да се сяда. Тук имам още пирони малко. Има пирони между. Да, ама няма да ги взимам сега. Да, ама Митко по-добре не сяда, защото Да, ама Митко... не сядай. Да, и такова... Мора да се хващаш. Не бе, не за това. Не бе, не за това. Не бъди много уверен за това въже, защото малко е изгнило. Ти уверен, просто не е две. Брате, ти палата не мога да се качиш по стъпалата. Тук май чух нещо да шава. Като цяло още има какво да се желая. Има още неща мога да Да, примерно тук ще направим някакви столчета. Какво толкова? Да не знам какво може още. Примерно тук стол. Не, може неща. Може тук да направим някакво. Да, тук някаква масичка. Може да направим такова, да забиеме някакви или просто някакви дървета да направим дано с кракачки на дъски или сърце. Да, може. То може да се разшири още, ама достатъчно широко. Да. Това е било.
Аз влизам там. Митко влиза към многото тръни. Да. Да си нямаш работа, смарти шет. Ти направо си котка. Ла, котка. Котката Какво? Аре излезе оттам, бе, брат. Не мога. И аз не мога. Много тръни паднаха. Абе, как влезе, бе? Както влезе, така ще излезеш. Ти си слепен. Абе, и заклещу си се, да не си опещера. Хора, мисля, че вече няма нужда да снимаме, защото... Не, чакай. Поне да се върнеме. Да, бе. Скъсваме ли? Къде? Малка дупка. Малка дупка. Аре, хора. Май сега ще слизаме. И май ще спираме това клип. И... Май да. Такова. Витко, спри да гледаш камерата, бе, човек. Не може ли? И такова. Може би сега ще го спираме. И може би. И такова. Ще слизаме надолу. Брани, това мисля... Да, знам, аз нарочно така го оставих. Добре. Чакай. Така. Аре, Митко. Ще го гледаме, той ще може да се сяде. Да. Аре, Митко, иди, бе. Аре, бе, човек. Шит, това е много. Там. Да, нали? Това тук изглежда много яко. Аре да го апгрейднем. Да, сядаме. Да, ма не сега. Що не? Не знам. Нали няма да е във видео, ама... Помните, че ви казах максимум 4 минути? Нали? Да. Сега е 7 минути и 30 секунди. Dreamy, like what? Не знам сега ли да го апгрейднем. Не във видео обаче. Защо? Не, няма да стане. Хора, може би като се апгрейдне, пак ще снимаме видео, ама... Да. Добре, аре. Айде, чао. Чао.